Дами и господа, добро утро и с втората част на предаването Сутрин с нас по телевизия Загора. Както вече разбрахте, с минутките за спорт след 9:30. Днес темата на предаването е свързана с едно събитие, което се проведе в края на миналата седмица, а именно традиционното награждаване на най-добрите лекоатлети на спортен клуб Берое. Събитието е традиционно вече за този клуб и за нашия град. То премина с хубава церемония и с доста интересни неща, които се случиха по време на награждаването. За обзор на целия сезон на спортния клуб Лека атлетика в Стара Загора и за да ни разкажеш за наградените призьорите, т.е. от последната година. Тук при нас в студиото е Красимира Чахова. Добро утро и добре дошла за пореден път в това студио. Добро утро. Конкретният повод, награждаването на традиционното награждаване за тази година. Как премина то? Доволни ли сте от церемонията и доволни ли останаха най-вече и наградените? Естествено, след завършка на една много успешна година за нашия клуб, идва момента и за награждаване на най-добрите ни състезатели от клуба. И не на шега, нашия председател Иван Колев каза, че с темпото, с което членовете на клуба нараства, може би след време ще трябва да си правим коледното тържество през лятото, защото вече там залите в парк хотел Стара Загора няма да има място къде да ни съберат, и за да се случва това в лятната градина. Това е естествено в кръга на шегата. В клуба бяха наградени три от децата за изграващи млади звезди. Това са Алекс Йорданов, който е носител на два златни медала в многобоя, и то при най-малките, съответно на зимния и на летния шампионат. Диляна Йоргачкова, която е в възраст девойки младша възраст, но има два сребърни медала при девойки младша възраст и при девойки старша възраст на 400 метра с препятствия. Също така Диляна е медалистка и в щафетите на 4 по 400 метра при девойки младша и девойки старша възраст. Елеонора Драгиева с два сребърни медала в скока на височина. И в съответните възрастови групи бяха отличени Евгения Михайлова най-добре при девойки старша възраст. Евгения е с два златни медала на зимния шампионат на 400 и 800 метра, с сребърен медал на 400 метра през лятото и участие на Балкански игри за юноши и старша възраст, което се проведе в Серес, Гърция. Там има пето място на 800 метра. При юношите старша възраст отличихме Велин Коваленко, който е с два златни медала в зала в индивидуални дисциплини на 400 и 800 метра, златен медал на 800 метра на открито и бронзов медал на 800 метра, но вече при мъжете. Той беше част и от златната мъжка щафета на 4 по 400 метра. Също участник на Балкански игри за юноши, стартира и на турнир Самарско знаме, където записва четвърто място на 800 метра. Радостина Недева е призорката при жените. Радост имаше призови класирания на 400 и на 800, стана студентска шампионка на 800 метра и така спортист на клуб по лека атлетика Берое е Милен Пасков. За коя година? Подред броите ли ги вече? Като че ли вече така едва ли могат да се преборят за коя поредна година. Милен е, така да го наречем, като флагмана в нашия клуб. Като институция вече може. Просто вече като институция. От време на време така се включва и в тренировките с деца, показва им кое, как и по-добро от личния пример едва ли може да има. Милен е с сребърни медали тази година в всичките си участия и в зала има сребърен на 60 метра с препятствия, на открито сребърни медали на 110 метра с препятствия и на 400 метра с препятствия.
Той участва на Балканяната за мъже и жени, на Европейската отборна купа и на турнир Сабарско знаме, където стана трети на 400 метра. Сега подготвили сме и материала, който пуснахме още същата вечер. Можем сега да го видим, да се върнем към това, което се случи в четвъртък вечерта в парк хотел Стара Загора. Сега ще видим кратък материал от награждаването. Всички състезатели, треньори, ръководители и спонсори отпразнуваха края на спортно-състезателната 2014 година за спортен клуб по лека атлетика Бероя. По традиция в края на сезона бяха раздадени наградите на най-добрите старозагорски лекоатлети и направена цялостна оценка на постиженията и целите за 2015 година. Освен наградите, които раздаваме традиционно вече на нашите заслужили състезатели и треньори, виждаме един голям отбор, сплотено семейство в цялата зала, пълна зала. Аз дори се пошегувах, че до година ще ни бъде тясно, трябва да правим коледно празненство през лятото, за да може да бъде в градината да има достатъчно място за всички. Но освен това, в чисто спортен дух, това, което направихме, благодарение на община Стара Загора и лично на кмета, с цялата подкрепа, която той ни оказа за възстановяване на международния турнир Самарско знаме, тъй като Самарско знаме е общински турнир. Открихме го, рестартирахме го отново тази година. Ще вдигаме нивото, ще вдигаме класата на състезателите, които ще каним, които ще участват в него. Освен това всички тези деца, които са в залата и вече част от тях жени, мъже и жени, ще има шанс да заизява пред родна публика, което е изключително важно за нашия клуб. В класацията за изгряващи млади звезди призове получиха Алекс Юрданов, Диляна Юргачкова и Елеонора Драгиева. При девойките старша възраст отличена бе Евгения Михайлова, а при юношите Велин Коваленко. При жените награда получи Радостина Недева, а при мъжете Милен Пасков. За най-добри треньори на клуба за 2014 година бяха обявени София Събева и Стайко Стайков. В края на церемонията малки и големи посрещнаха и си хапнаха от празничната торта. Видяхме и празничната торта, която беше разрязана в края на церемонията. Доста деца имаше, това ми направи впечатление. Градите бъдещето на клуба, явно не се задоволявате само с моментните успехи. Ами да, тя такава е посоката на развитие, която новия министър Красен Кралев определи. Явно ние сме тръгнали в правилната посока още преди това да стане като визия на Министерство на физическото възпитание и спорта. Ми децата са бъдещето. Както и да го погледнем, от тези млади надежди се надяваме да излезе някой от бъдещите звезди на българската лека атлетика. И дано да се случи това. Тортата беше много вкусна, между другото. Поздравления за което. Трябва да благодарим на готвачите. На готвачите. Тя беше огромна тази торта и изчезна доста бързичко. Така свърши тортата. Явно децата я харесаха много също, както и всички гости. Да, наистина тортата беше много вкусна и така беше един вид като атракция и завършка на това хубаво тържество и празненство и най-радостното събитие, бих казала, за най-малките ни чинове на клуба. Двама наградени треньори, София Събева и Стайко Стайков. София наградена за най-голям принос, Стайко Стайков за най-много медалисти. Най-много шампиони. Най-много шампиони, да. Точно така. София Събева е с най-голям личен принос към клуба. Стайко Стайков е с най-много шампионски титли. Той е треньор на Велин Коваленко и на Евгения Михайлова. И надяваме се тази година, следващата година, да имаме отличени и други треньори. Имате и нов треньор в клуба от тази година. Няколко думи и за него. Да, имаме нов треньор от тази година в раздел хвърляния. Това е Колю Нешев. Той е републикански рекордьор на България на хвърляне копие и неколкократен републикански шампион. Той, освен на треньор, се подготвя и за участие на летния шампионат за мъже и жени и дай Боже да спечели републиканската титла и това да му даде възможност да бъде един от нашите участници на Европейската купа.
Председателя на клуба по лека атлетика Иван Колев в интервюто, което направихме с него по време на церемонията, каза, че постави всъщност два акцента. Единият беше за възраждането на турнира Самарско знаме, който проведохте през изминаващата година, и втория беше за до година за предстоящото европейско отборно първенство. Да започнем с турнира Самарско знаме, какви усилия ви коства и всъщност как се появи идеята и как беше организиран? Ами, турнир Самарско знаме, тази идея се е зародила в нас още от момента, когато стъпихме в длъжност новото ръководство, ако мога така да се изразя, през 2008 година. Но просто тогава условията, които предлагаше пистата на градския стадион, не ни позволяваше дори и да си мечтаем, че можем да възродим турнир Самарско знаме, но започнахме крачка по крачка, стъпка по стъпка. Ремонта на пистата стана факт през 2013 година. Направихме една прекрасна балканяда за мъже и жени. И като че ли беше естествено и в реда на нещата, тази година вече да възродим и турнир Самарско знаме. Сътрудничество между клуб, община и федерация ли беше разковничето на това, което се случи? Или... Ами, общо взето да. Сътрудничество между клуб, община и федерация. Когато всички гледат в една посока и работят за една кауза, няма начин нещата да не се случат. А според вас, доста от старозагорци и особено по-младите хора, дали знаят, че всъщност този турнир е свързан с един много приятен спомен за нашия град и то е поставянето на един световен рекорд, който все още не е подобрен? Ами, общо взето, ние сме се постарали да информираме нашата общественост. Дори и тази паметна плоча, която е на входа на стадион Берое, която така бих казала, бях главният инициатор да бъде поставена през 2008 година, когато се навършваха 20 години от поставянето на този рекорд, говори за това, че ние държим на историята и на всичко, което се случва на пистата на стадион Берое. Доста сме говорили за тази писта, за нейното изграждане, след това за балканярата, но според вас има ли възможност този рекорд или не той, а някой друг да бъде подобрен, да бъде поставен нов световен рекорд сега в наши дни? На тази писта, на този стадион? Еми, защо не? Така, нашия град предлага много добри условия за състезания и можем да се надяваме да бъде подобрен и още някой световен рекорд. Дай Боже, нали, да стигнем до такова ниво на турнир Самарско знаме, на който да идват достатъчно добри и известни атлети. За да може това да се случи. За да може това да се случи, точно така. Добре, през миналата година Милен Пасков, който спечели наградата за най-добър при мъжете, беше участник в националния отбор на България по време на европейското отборно първенство. Втора лига се състезава на националния отбор. Тази година обаче Стара Загора е домакин. Какво ще видим тук? Точно така, тази година Стара Загора спечели домакинството за следващото европейско отборно първенство, което ще бъде на 20 и на 21 юни. В града ни ще пристигнат, освен нашия национален отбор, представители още на 7 държави. Това са Словения, Унгария, Сърбия, Дания, Хърватия, Кипър и Исландия. Надяваме се, освен Милен, в националния отбор място да намерят още Велин Коваленко, на който целта му е 800 метра. Имаме нов състезател Иван Попов, който се готви за дисциплината 5000 метра, както казах, Колю Нешев и Евгения Михайлова, която има възможност да попадне в отбора на 4 по 400 метра щафета. Състезанието е в рамките на 2 дни, но отборите ще пристигнат в града ни още в четвъртък, така че тук в Стара Загора ще има представители
около 700 състезатели с акредитираните журналисти. Имаме уверението на наш специален гост, по всяка вероятност ще бъде Сергей Бубка, който преди малко повече от месец беше гостува тук в Стара Загора. Надяваме се наистина така да има възможността да дойде и това ще бъде един много голям празник, не само за леката атлетика, но изобщо за спорта в Стара Загора. Последния път, когато България е била домакин на такова първенство, това беше през 2004 година и тогава Пловдив беше домакин на Европейска отборна купа. Добре се справи сигурно Пловдив с домакинството, но ние ще го надминем, предполагам. Естествено, че при нас нещата ще се случат по-добре, тъй като тогава все пак беше първо такова състезание за страната. Общо взето, доколкото имам информация, съдийския екип най-малкото не е имал тая рутина и този опит за провеждане на такова състезание. И надявам се, че сега нещата при нас ще бъдат на много по-високо ниво. Искаме се няколко думи само да ни разкажете и за самата система на отборите, участници в това европейско отборно първенство, тъй като България е във втора лига. Кои държави са във втора лига, кои отбори се изкачват по-нагоре и въобще на колко лиги са разпределени отборите? Ами, отборите са разделени на висша лига, първа лига, втора лига и трета лига. Трета лига е най-нисшата лига. Аз преди малко споменах отборите, които са във втора лига. Това са Словения, Унгария, България, Сърбия, Дания, Хърватия, Кипър и Исландия. Първите два отбора от нашата лига, втора лига всъщност, ще се класират следващата година и ще участват в първа лига. Всъщност тази година отбора ни се класира на трето място. Тоест, и не можа да мине в първа лига и всъщност си остана в втора лига, но целта за до година, в предвид и домакинството, което ще имаме, и надеждите наистина са много големи, че отбора ни действително ще премине в първа лига, където по принцип му е и мястото. А отборите, които са от първа лига и от втора лига, има ли голяма разлика между тях и тези от висшата лига, пък те ли така са недосегаеми? Ами в втора и първа лига те са съставени от по 8 отбора, а във висшата лига се състезават 12 отбора. Във висшата лига е, бих казала, елита на Европа. Това са традиционно силни държави, като Германия, Русия, Франция, Италия, Испания, Великобритания. Мисля, че на този етап няма как ние да се конкурираме с такива сили в леката атлетика. Но за първа ще ни стигнат силите, според вас? За първа силите ще ни стигнат. Добре. Като цяло, освен Европейското отборно първенство, на кои други фронтове така ще се борите през 2015 година? Освен на Европейската отборна купа, се надяваме наши представители да има в Балканските игри за всички, за възрастовите групи, девойки младша, девойки старша, за мъже и жени. Така предвидени са участия в няколко турнири. Международни? Международни турнири и в България, и извън страната. Просто да стартира сезона и вече тогава ще имаме по-голяма яснота къде и точно кой ще участва. А как оценете, може би всъщност за това забравихме да споменем в началото на предаването за успеха на мъжката щафета на 400 метра. Златен медал за тази щафета от миналия сезон. Самите участници в нея споделиха, че той е дошъл неочаквано, тъй като те са мислили, че ще завършат на второ място, но в крайна сметка са спечелили тази щафета. Как го оценихте това постижение? Тази по-емоционална щафета в последните години аз наистина не бях наблюдавала. До последния метър не се знаеше кой ще бъде първи. Просто момчетата дадаха всичко от себе си. Може би изненадаха и конкурентите си, защото бяха така много компактен отбор.
нямаше изявен лидер в отбора. Общо взето повечето така са с много близки постижения и като че ли това беше печелившата тактика и стратегия на отбора. Да ги кажем пак само имената на хората. Велин Коваленко, Милен Пасков, Росен Иванов и Мирослав Тенев. Четиримата. Кой всъщност бяга на четвърти пост? Това ли е най-трудният пост за една щафета? Милен Пасков бяга на четвърти пост. Няма лесен пост. Но той решава медала всъщност. Няма лесен пост. Когато бягаш за отбора, отговорността е много по-голяма. Защото ако се провалиш, проваляш още трима състезатели. Да. Когато се състезаваш в индивидуална дисциплина, може да се сърдиш единствено само на себе си и затова, ако не си успял да реализираш дадено постижение, но в щафетните бягани отговорността е много по-голяма и събераздаването, бих казала, че също е много по-голямо. А готови ли са четиримата за да затвърдят този успех през 2015 година? През 2015 година и в момента и четиримата се подготвят за зимния шампионат. Росен наскоро се дипломира в Тракийския университет, вече е лекар. Наскоро започна и работа. Дано да има възможност това да ни попречи на подготовката му, за да може да реализира способностите си и така да бъде част отново от една златна щафета. Искаме се да кажем няколко думи и за социалната политика на клуба, тъй като през тази година бяха организирани няколко масови старта или кроса, както искате така да ги наречем, но вече сякаш се превърна в традиция за Стара Загора това събитие, масовия крос. Ами да, масовия благотворителен крос, който го провеждаме за трета година, наистина държим да се превърне в събитие, традиционно и то. Като целта е по-скоро да приобщим хората най-вече към спорта и движението. Винаги съм казвала, дали ще избягате и цялото трасе или само част от него. Въпросът е да се движите и да спортувате, да изградите у себе си и ние навици на един активен живот и възпитанието и любовта към спорта тръгва от семейството. И родителите са тези, които трябва да обръщат внимание на децата си, да ги подтикват да спортуват и от друга страна да бъдат съпричастни към изявите на децата си, защото това е само от плюс за децата. И до година предполагам, че ще има такова събитие отново в Стара Загора? Да, планираме до година пак да има благотворително масово бягане. Не сме решили точно в кога ще го проведеме, но така или иначе ще очакваме всички желаещи отново да се включат за пореден път. Завършваме предаването с това как завършва този 2014 година за вас в личен план, тъй като не е тайна, че вие сте активен състезател все още. 2014 година беше така малко по-скромна от към участие и не случайно, тъй като след напрегнатия сезон на миналата година си дадах една така доста по-голяма активна почивка в рамките на около 2 месеца и половина. Просто бях справа да тренирам, за да събера така сили, ако мога да се изразя. Енергия. Сили и енергия. Затова август месец стартирах само на европейско първенство, което беше в Измир. Там спечелих бронзов медал на 2000 метра стипълчейс. И в края на септември имаше балкански игри в Букурещ. Там спечелих 4 златни и 1 бронзов медал. 3 от медалите са ми в индивидуални дисциплини, а 2-та бяха от щафети. Доста скромно го казахте, но тези медали съм сигурен, че са постигнати с доста труд и тренировки също така. Естествено, на стадиона съм всеки ден. Времето за тренировки, което отделяме между час и половина и 2 часа.
нямам точно регламентирано време кога ще отида на тренировка. Така с треньора ми стиковаме нещата. Предвид многото ми е ангажименти, които имам. Сака с екипа винаги е в багажника на колата и когато успея да открадна малко свободно време, го използвам, за да съм на стадиона и на тренировка. Добър пример е това, не само за децата, но и за по-зрелите хора, защото движението и спорта наистина, както казахте, е много важно нещо в съвременния ни живот. С какво да завършим? Може би с пожелание от ваша страна към хората от клуба, към състезателите, към зрителите? Ами, аз и на тържеството си пожелах, дай Боже, да имаме възможност да бъдем на голямо състезание като зрители и на това състезание да има наш представител на клуба, който да развява българското знаме. Това го казах в контекста на нещата, тъй като през 2012 година бях пряк свидетел на финалното бягане на 100 метра на Европейското първенство в Хелзинки в Финландия, когато Ивета Лалова стана европейска шампионка на 100 метра. Наистина усещането беше невероятно и смятам да завърша с това пожелание. Да се случи, защо пък не тук и в Стара Загора по време на Европейското отборно първенство. Разбира се. Благодаря ви за това гостуване. Пожелавам успех в организационната дейност и в това, което се случва всичко с спортен клуб по лека атлетика Берое. Уважаеми зрители, това беше днешното ни предаване с гост Красимира Чахова. Разбрахме доста интересни неща за изминаващата година на спортен клуб по лека атлетика Берое. Между другото, лекоатлетите няма да почиват. Те навлизат в сериозна подготвителна фаза за предстоящото през месец февруари държавно първенство по лека атлетика, но това ще остане за до година. Сега се разделяме с пожелание за хубав и усмихнат ден.